Странно е, че в ръката си мога да държа толкова лесно геймърски лаптоп с много сериозни технически параметри. Можем само да сме благодарни за постоянно развиващите се технологии, които ни позволяват толкова голяма мобилност. Някои от вас вече са го разпознали, други не. Това, уважаеми дами и господа, е MSI GS66 Stealth. Един универсален продукт, който съчетава в едно геймърски лаптоп, мобилна работна станция и професионален компютър. В първата част на видеоревюто, което DigitalBG му посвети, разгледахме подробно дизайна на устройството, като го съпоставихме заедно с размерите му с тези на предшественика и някои от преките му конкуренти. Разбрахме от какви материали е направен GS66, като отбелязахме както всичките им преимущества, така и недостатъците им. Но нека не ви преразказваме всичко, което вече сме показали. За пропусналите да го гледат, директен линк към видеото сме приложили тук долу. А сега, време е да продължим напред с обзора си и по-конкретно с техническата част от него. Да стартираме от дисплея, който несъмнено е един от важните и ключови компоненти, както при геймърските лаптопи, така и при мобилните работни станции. От една страна са геймърите, които искат идеална графика, а от друга, например, хората, които се занимават с фотообработка, те също искат максимално детайлни и реалистични матрици. И за двата типа потребители MSI са помислили в своя GS66 Stealth. Той има 15,6-инча дисплей с IPS матрица, дело на AU Optronics. Тя е със съотношение на страните 16:9 и респективно с резолюция 1920x1080 пиксела. Това означава, че плътността на пикселите за площ от 1 инч е 141, резултат, който гарантира достатъчно добра детайлност. Дори да гледаме дисплея от по-близко разстояние, няма да забележим очертанията на пикселите, което пък влияе положително и на умората на очите ни при продължителна работа с дисплея. MSI са заявили при него 300 нита яркост, но реално измерваме около 280, което е съвсем малко по-малко и не е особена разлика, но все пак ще го отбележим. По-важното е да се знае, че разпределението на яркостта е много равномерно и така не се наблюдават ясно изразени по-светли и по-тъмни зони по екрана. Средното разпределение е около 93%. Специално за геймърите ще отбележим и още две важни технически характеристики за този дисплей. Първата е, че времето му за реакция е само 3 милисекунди, а втората е високата честота на опресняване, която в идеални условия достига 300 Hz. Впечатленията ни от цветопредаването са добри. Дисплеят има реалистични цветове с добър 1000:1 контраст, широки ъгли на странично виждане и правилна калибровка. Единственият недостатък, който ще отбележим, са появата на отблясъци при работа на открито или когато има лампа около лаптопа. От дисплея погледът ни слиза на клавиатурата, която по нищо не подсказва, че GS66 Stealth е геймърска машина. Тя е с изчистен дизайн и с няколко нива на подсветка. Клавиатурата е пълноразмерна и няма numpad номерационен блок. И това, по наше субективно мнение, е удачно решение. Практиката показва, че много рядко геймърите играят с тези бутони. Те основно се използват от левичари, макар че и те предпочитат AWSD комбинацията горе-вляво. Всички бутони върху клавиатурата на GS66 са достатъчно големи. Дори стрелковият курсор вдясно не е сбит както при много други лаптопи. Разстояние има и между бутоните. Макар това да не е лаптоп за писане на текстове. Тествахме клавиатурата с написването на сценария за това видеоревю и можем да кажем, че тя е достатъчно удобна за продължително въвеждане на текст. Ходът на бутоните е къс и са тихи. Това обаче е нож с две остриета. Защото пък повечето геймъри предпочитат бутоните да са с по-дълъг ход и отчетлив механичен шум при натиск. Натискайки F7 бутона пък централно горе, отваряме специалното Dragon Center софтуерно меню. То дава различни възможности за персонализация на компютъра, но него ще разгледаме заедно с хардуера на MSI GS66 Stealth, който е доста сериозен. Тъчпадът е с достатъчно големи размери, от 140 на 65 мм. Конструкцията му е от моноблоков тип и по всяка вероятност липсата на механични бутони ще бъде забелязана от геймърите. Иначе за всякаква друга работа, този тип тъчпад е много по-практичен.
Високоговорителите са стерео и са разположени в предните горни странични части. Както и друг път сме казвали, това разположение е много по-практично в сравнение с високоговорителите, които са разположени в срещуположната долна част. Специално за вас направихме един саунд тест, от който да добиете реална представа за силата и качеството на звука. Ще отбележим обаче, че когато са усилени на максимум говорителите и дланите ни са поставени върху долната част на лаптопа, се усещат леки вибрации, които могат да бъдат малко дразнещи за някои потребители. По всичко личи, че MSI GS66 Stealth е лаптоп, за който определено има какво да се разкаже и покаже. Все пак е машина за няколко хиляди лева. И това ни подтиква да го подложим на цяла седмица обстойни тестове. Третата последна част на видеоревюто, което DigitalBG му посвети. Ще ви покажем подробните си впечатления от хардуера и батерията на устройството.